Привет, хора, в поредния влог за тази седмица. Може би за няколко дни нямам още представа. Доста неща се промениха от миналия влог, така че доста неща имам да ви апдейтвам. Не знам честно казвам откъде да започна. Днес е 25 май. Всъщност, изминалата седмица имах рожден ден, празнувах го, въпреки че се седах храната, че може би съм вече в подготовка. Всъщност имах фри мил без проблем. Честно казвам, аз имам константно фри милове. И си хапнах и торта, и в хепи се почерпихме, така че беше много хубаво. Тъй като от миналия влог ви бях казала, че ще започвам нова работа, всъщност вече я започнах. От тази седмица, която започва днес понеделник, ще е втората седмица, която ще съм на новата работа. И за сега работата, това, което виждам в обучението, е приятна, но тепърва ще ви апдейтвам за това. Секунда, че е силна. Иска да поздрави. Елай тук! Здравей, хело! Ихо! Друг апдейт, който имам да ви дам, но ще разбивам всичките апдейти лека по лека през влога, но имаме ново коте от вчера. Случайно го намерихме в една кола долу пред нас и всъщност доста лесно излезе, дойде при нас. Взехме го, ходихме на ветеринар, обезпаразитих го, ще му сложим скоро и годишна ваксина, всичко, което трябва да се сложи и като цяло ще ви го покажа след малко какъв сладур е. Без да искаме се озовахме и с втора котка. Да. Така че доста неща се промениха. Работа, котка, кът, подготовка за състезание, в скоро време някакви пътувания, после обучение. Доста неща. Така че тепърва ще ви разказвам в целия влог как върват нещата. Да, знам, че през цялото време ми се вижда тази пъпка. Извинете за втория характер, който се появява тук. Тази пъпка и тази пъпка. Да, не им обръщайте внимание. Сега, нали всички, както знаем, котка номер 1. Кажи, здрасти! Силна! Да, нека се почешме. Сега ще ви покажа номер 2. Къде си, бе? Ихо! Ела така, да те видят. Ела тук. Ела, бе. Ела да те видят на камерата. Здравей! Здравей! Все още няма име. Този маник, обезпаразитен е. Играе си за всичко, очевидно. Тук има доста неща за игра. Вчера беше доста по-спокоен. Очевидно беше и доста уморен от мялкането цялата вечер в колата. Сега е доста наспан. Спа с нас, включително малко до по-късно. Така че доста време си спа. Сега ще освобождава енергия чрез игране. Радвам се, че има пространство. Нали така? Гледах да го направя, че да не е в кашона само. Очевидно е бебе и трябва да се разходва енергията. Но сега е под карантина заради Силна. Искаме да го обезпаразитим първо и след това да ги запознаем. Очевидно Силна знае, че има котка тук. Той знае, че има котка оттатъка. Не е нещо ново като информация. Но те първо ще се запознават. Фурия. Пълна фурия. Много обичам да снимам очевидно на това място, но днес е почивен ден. Днес е 25-ти, почиваме всички, така че затова съм си вкъщи. Това, което исках да ви апдейтна е. За жалост се получи следното. Имам една контузия, която е на кръста от преди доста години. През някакво време ми се превъзпалява. За жалост ми се превъзпали пак преди 2 седмици и от 2 седмици леко дилоудвам, леко тренирам по-внимателно и като цяло миналата седмица беше цялостен дилоуд. Бих казала с менежиране на буквално повечето движения и за долна, и за горна част. Наистина доста сериозно се възпали. За сега е окей, доста по-добре се чувствам. Да се надяваме, че ще си остане така. Тази седмица ще бъде леко връщане в тренировъчната програма, за да може да мине и този прелом, така да го кажем, и да продължат нещата както би трябвало. Но винаги имаме спънки, винаги имаме стъпки назаде. Това, честно казано, не ме е притеснявало и съм сигурна, че ще се оправя, нали, рано или късно. Очевидно, вече нещата са доста по-добре. Другото нещо, очевидно, вече, както забелязвате от, може би, ако ми гледате сторитата или някаква тенденция, ако сте хванали, вече официално съм си в кът от... Да, силно.
от доста време, бих казала, но не си представете някакъв агресивен кът. Нещата, идеята им е да са максимално бавни, плавни и максимално лекичко да се правят нещата, за да може лека по лека, без огромен стрес върху тялото, както примерно за 10, 12, 15 седмици даже, да станат нещата. Искаме да станат доста по-бавно. Сега, всъщност от MPC-то имаме 20 на седмици, може би, до него, така че пак си навлизаме в един стандартен преп, бих казала по-дълъг, така че няма, като чуеш 20 седмици, няма кой знае колко време. Зависи какви препове човек е правил, но аз като съм правила и преди 20 седмици, горе-долу знам, горе-долу си е нещо мое, бих казала, по-дълъг преп, бих казала, че е по-добре. Ето ги, чекиновете ще ги кача някъде из екрана, ще го видите всъщност как изглеждам. Сега съм минус 3-4 кг, което може би не звучи много, но всъщност съм доста доволна от разликите, всъщност визуално, които има. Така че бих казала, че официално съм почнала подготовка и нямам търпение да видим как ще продължи тя. Хайде да ходим да тренираме. Say it louder, say it louder. Feel the moment, feel the power. Bring the animal back to life. Bring the energy one more time. If you feel like letting go, you can take control. You can turn this all to something beautiful where you feel life gets you down, down, down. Gets you down, down, down. Say it louder, say it louder. Feel the moment, feel the power. Bring the animal back to life. Bring the energy one more time. Bring the energy one more time. Bring the energy one more time. Say it louder, say it louder. Прибрахме се. Кумовете и Джона бяха на гости, както видяхте. И в момента се гушкаме. Какво ще кажеш на влога за първи път? Да. Това, което забравих да ви кажа, впрочем е, че имаме пътека. На нея всъщност може да си правим и кардио, и крачки, и е брутален геймчейнджър. Да, и кода му името. И той е съгласен. Ще си направя храна за утре, тъй като съм в офиса. Ще видя дали ще снимам въобще утре. Може би в следващите дни ще снимам, може би така ще ми е по-удобно. И ще се видим на следващия ден, в който снимам тази седмица. Да ви покажа също за офиса как си готвя, тъй като трябва да ям 4 хранения в офиса, без вечерята. Имаме 3 порции пилешко с кайма, една порция ориз, в ерфрайера пуснах 2 порции тортила. Сега ще направя яйца с... Да, тортила. Яйца с почта имаме една порция. И като цяло това ще са ми 4 хранения. Булк готвене предишния ден. Много е досадно, аз лично много мраза. Но няма как, трябва да си следим всичко. И като съм цял ден в офиса няма как по друг начин. Когато то да се... Дойдохме и Силна да ви поздрави. Здрасти! Тя в момента е изнервена, защото видя кода, новото коте и размятва опашка. Не е доволна със сигурност и гледа постоянно натам. Със сигурност знае, че има коте. Видях се така отдалече за малко. Гледам да ги държа разделени все пак все още. Чекайте да го видим. Къде си? Ето там спи. Какво става, маниче? Какво е това? Какво е? Ето го. Чакай да ти снимам малко за влога, че не си се показвал. Колко видеа не съм си показвал? Не знам да ти кажа честно. Аз светникам. Аз съм винаги зад камерата. Къде отиваш? Кажи. Отивам на джилжите. На жижи? Тък му спах на жилжите. Да.
Ние го наричаме Жужу. Мисля, тренирам го само от 6 месеца и не мога да го кажа все още. Та графика е... Да, браво на тебе. Все още ти е дълго, според мен. Да. Та графика е следния. Той отива 3 пъти в седмицата на жужицу и 2 пъти на тренировка. Аз ходя 4 пъти на тренировка и повечето пъти, както днес, аз ще хода на тренировка след малко. Той отива на жужицу. Чупяра ли го малкия във влога? Да, как? Той сега гледа ли ти? Да. Ой, здравей. Карантината му минава утре. Да, сега ще мина да му запиша час пред ветеринара. И така. Друго нещо, за което исках да се включа е защо толкова е трудно да снима човек влогове в нормалното му ежедневие. Освен, че всяко едно нещо е еднакво почти всеки ден. Днес, примерно, съм стояла цял ден на компютъра, през половината време съм се обучавала за новата работа, през половината време съм си гледала някакви неща и оттам нататък съм правила крачки и кардио и съм яла. Буквално е това. И не е интересно за снимане. Може би ви е интересно, кажете ако ви е интересно, но също през повечето време съм облечена така. Това ми е пижамата, домашните дрехи и през повечето време не е и естетически хубаво за снимане, за което съм сигурна, че повечето от вас биха си казали да, ама повечето хора нали снимат така. Ами, не точно. Сигурна съм, че доста малко хора биха снимали така просто как им разхвърля стаята, примерно дома и са по пижама и тук що са станали, им личи, примерно моето лице се подува сутрин. Доста малко хора биха снимали така и затова снимането е малко по-сложно, когато просто ежедневието ти е доста повторяемо, което особено в подготовка е доста повторяемо постоянно. Аз ще се постарая все пак да снимам интересни неща за напред. Но да, просто исках да ви покажа, че като цял ден съм си по пижамка в къщи, като не съм в офиса. Ще си допия кафето, ще се облека и ще отида да тренирам. Several days later. Оле! Да. Тук е хубаво. Кадървицки, колко ти хубави! Здравей! Здравей! Здравей. Тук сме в зоокът Лесковец. Или Ласковец? В момента сме в зоокът Ласковец или Лесковец. Може би е Ласковец. Да, ще изложа. Дойдохме с още едни приятели и в момента ще разглеждаме сладки бебета навсякъде. Секунда. Много си сладички. Всякакви малки шладури. Много. Тук има лисица Фенек или Фенек. Здравей! Който харесва животинки, това е мястото за вас. Контактната зона, т.е. за галене е там, така че след малко ще отидем да видите кедрав гълъб. Колко е хубаво! Втори гълъб. Трети гълъби още вътре големи. Да, здравей. Кога ще ги проби? Най-яките токачки на света. С прически. Прически като неговата. Виж едно към едно. С перчемчета. Много са красиви. Губите хубави. Да? Ох, миличките. Има и яйцата на там. Много интересна кошка. Втора. Много интересни екзотични варианти виждаме. Много е яко. Тук е рая на животните. Запитаме. На 100% на допира като овца. Кое? Ламата. Ламата? Да. Това червеното е много. О, да. Колко си хубаво. Това е рая на козичките.
Леле, как си хубав. Може го. Правя ти видео, за да можеш да си изрежеш снимка. Вижте, сладки и двамата. Ама са му оставили муцунката. О, миличко, как си го вкусно. И чунка. О, кушиш. О, колко е мекичко. Я дай дръж. Кой го би вкусно? Снимам. Мяу. Привет, хора. Не, по-скоро. Как да започна това? Това си е твоя по принцип. Ма не, аз. То си е твоя такъв сигничър. Винаги го казваш, тъй че... Добре, Ама ще започнем на влог. Реално започнахме вече. Да, вече започнахме. Ето. Така, прибрахме се от зооката, както винаги беше невероятно. Успях да снимам мъничко, но ви препоръчвам 100% да отидете там. А ако може да не е уикенда, защото има доста хора, за да си отделите достатъчно време, да видите животинките, да ги погалите, си отделете през седмицата, ако може да отидете. Нека да пресечем и да не ни блъснат. Бързо! Бързо! Прибрахме се, отпочинахме малко, пихме кафе с нашите приятели и сега отиваме обратно към центъра, тъй като е хубаво времето. Не искаме да изпускаме хубаво слънчево време и сега точно в този момент залезе. Да. И отиваме в едно местенце, кафе с втора употреба, да го видим какво е. Близо до Витушка отново се намира и тепърва ще видите и вие и ние дали е хубаво. Много е яко. Много е яко. О, да. Аз си поръчах еспресо с малко мляко. Край си поръча? Кой си поръча? Капучино. Капучино. С канела. И сироп плешников. Да, има всякакви сиропчета, така че си поръча с сиропче. Харесва ли ти всъщност? Пробва ли? Ами, канелата е много вкусна с пяната. Сега ще опитам и сиропа да кажа. Чакай да дръж. Супер е, но ще да ми сложат още. Добре, ти обичаш сладичко повече, така че. Аз пък си взех двете бижута, дето видях преди малко. И след малко ще отида да разгледам и дрежките, да видя дали нещо ще си харесвам. И излязохме. Беше много хубаво, атмосферата беше много хубава, кафето беше супер яко. Очевидно имаме находка, която ще кача някъде снимка тук, какво си взех. Взех си бижутата от миналото клипче, дето видяхте. И като цяло мисля, че това ще от влога. Нещо ти да добавиш? Беше много яко последната седмица. Беше много яко, наистина. Беше хубава седмица и забавното е, че сме поставили планове много интересни за идните няколко седмици, за идните много седмици, тъй че това ги прави още по-интересни и вълнуващи. Да, така че предстои да снимаме каквото можем и това е за сега от влога. Благодаря ви още, че гледахте и до следващия път.